Слава на Бога, днес ще ви чета от Битие 1 глава, 1 до 31 стих. В началото Бог сътвори небето и земята, а земята беше неустроена и пуста, и тъмнина покриваше бездната, и Божия дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина, и стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро, и Бог раздели светлината от тъмнината. Бог нарече светлината ден, а тъмнината нощ. И настана вечер, и настана утро, ден първи, и Бог каза: да бъде свод сред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи свода и раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода, и стана така. Бог нарече свода небе. И настана вечер, и настана утро, ден втори. И Бог каза: да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата, и стана така. Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да прорасне от земята крехка трева, семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята, и така стана. От земята прорасна крехка трева, която дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И настана вечер, и настана утро, ден трети. И Бог каза: да има светила на небесния свод, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване на времената, дните и годините, и да бъдат за светила на небесния свод, за да осветят земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила по голямо светило, за да владее деня, а по-малко светило, за да владее нощта. Създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния свод, за да оставят светят земята, да владеят деня и нощта, и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И настана вечер, и настана утро, ден четвърти. Бог каза: да произведе водата изобилно множество одушевени влечуги и птици да хвърчат над земята по небесния свод. И Бог създаде големи морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно според видовете им, и всяка крилата птица според вида. И Бог видя, че това беше добро. И Бог ги благослови, като каза: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата, нека се размножат и птиците по земята. И настана вечер, и настана утро, ден пети. Бог каза: да произведе земята одушевени животни според видовете им, добитък, влечуги и земни зверове според видовете им. И стана така. Бог създаде според видовете им добитъка, според видовете му, и всичко, което пълзи по земята според видовете му. И Бог видя, че това беше добро. Бог каза: да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя, над всичко те животни, което са по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божий образ го създаде. Мъж и жена ги създаде, и Бог ги благослови. И Бог им каза: плодете се и множете се,
Напълнете земята и я покорете, бъдете господари над морските риби, над въздушните птици, над всяко живо същество, което се движи по земята. Бог каза, вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на земята, всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво, те ще ви бъдат за храна. На всички земни зверове, на всички въздушни птици, на всичко, което пълзи по земята, което има живот, давам всяка зелена трава за храна и стана така. И Бог видя всичко, което сътвори и ето беше твърде добро. И настана вечер и настана утро, ден 6. Амин.